Здравейте! Да, и специализацията ти е съдов хирург. И освен това се сетих, че си син на професора. И как се досети? Имам си своите начини. Айде да баща ми, айде да! Ало! Да. Да, баща ми, не разбра ли, бе? Нищо, че си професор. Трябва да стане. Добре. Жив е, показателите са добре. Не е ябаница, добре. Така. Малко това е повишено. И това е повишено. И това е повишено. Господи! Болен е от грип! Какво ще правим сега? Доктор Проников, кажете нещо, бе! Какво ми седи тук, ме чака, трябва да седа. Кажете нещо, бе! Иначе да ти се не види. Аре, влизай тук, бе, да видиш, бе! Аре, добре. Какво става? Докторе, кажете какво става?
Много ви благодаря, доктор Плавников. Винаги го правите. Но какво седиш тук още? Аре, махай се! Махай се, бе! Господин Герджиев, приятно ми е да се срещнем. На тази вечеря сега ще повикам келнер. Ела така, бе, Мунко. Келнерчето. Ела така. И както се разбрахме, ще обсъдим тези неща. Вие знаете за кои пари говорим. Нали? Да. Аре, къде се ходиш, бе? Здравейте, господа! Да ви предложа нашето меню. Заповядайте. И ще ви запаля свеща. Както ме помолихте. Така. Мога да ви предложа... вие разгледайте, добре? Аз ще се върна след малко. Благодаря ви. Аз вас ви познавам. Виждал съм ви по телевизията, май. Да. Добре. Ще се върна след 5 минутки. Господин Джерджиев, вие първи ли ще разгледате менюто или аз? Добре. Вие, извинете ме за въпроса, можете ли да говорите? Да, естествено, че мога да говоря, но аз съм човек. Ценител на езикът на тялото. С езикът на тялото човек показва много неща. Например, когато някой е ядосан, той е така. Така. Когато някой е щастлив, той е радостен, той е усмихнат. Той излъчва енергията. Когато някой е разочарован, личи и въздейства на другите хора. Затова езикът на тялото е нещо много важно. И затова предпочитам на първата среща с нов бизнес партньор да видя дали той цени езикът на тялото. Да. Естествено, аз много ценя езикът на тялото. И така, по въпросът за това колко пари стават думи. Айде първо да си поръчаме. Колко ли в този изискван ресторант, колко ли е голямо менюто? Поръчахте ли си нещо, господа? Ами да, то май ние ще поръчаме вафла. Вие и вие. Виждате ли как ви оцелих езика на тялото? Да. Господа, нося вафлата веднага. Вашата вафла и вашата вафла. Господа, това е нашето прочуто ястие, за което по другите ресторанти дори се избиват. Вярно е. Насладете се на приятна музика и вафлите си. Добре, господин Арабаджиев. Аз предпочитам да отида до тоалетната. Нещо сам преди да отида до тоалетната, да допълня за езика на тялото. Това, което ми харесва в този ресторант е, че седим на възглавници и на краката ми е страшно меко. Много е приятно. В този ресторант мисля да дойда пак. Но сега... И що моята е точно най-гадната? Той отида до тоалетната. Значи аз мога да направя така. Супер! Направо ми лек. Чакай малко. Аз не си поръчах такава вафла.
Вие сте я разменили. Как смете? Как смете? Аз не искам повече да имам никакви отношения с вас. И то това цялото заради една вафла.